Здравейте, прекрасни! Аз съм Боряна и добре дошли в влогма Ден 10. Днес ще ви представя една рецепта за любими мои напукани шоколадови сладки. Точните грамажи за всеки един от продуктите, които ще са ви нужни, ще откриете в края на видеото. Имайте само в предвид, че за заснемането на това видео аз направих половин доза, така че вие се водете по точната рецепта накрая. Разтопете на водна баня шоколада и маслото, като не забравяйте да бъркате през цялото време. След това ги махнете от котлона и ги оставете да се охладят. През това време в купа смесете брашното, баковера, ванилията и солта. В друга купа разбийте с миксер яйцата и захарта до побеляване. След това прибавете шоколада с маслото и разбъркайте добре. След като всичко е добре разбъркано, започнете да прибавяте на няколко части сухите съставки. Когато сте готови, сместа трябва да стане доста гъста. Покрийте я с прозрачно фолио или в случая аз използвах восъчна кърпа и я приберете в хладилник за около 1 час. След това покрийте две тави с хартия за печене и загрейте фурната на 180 градуса. Правят се топчета и се овават в пудра захар. Не слагайте топките много близко една до друга, защото удвояват размера си. Пекат се за около 13 минути, но по средата, когато се пипнат, трябва да са малко мекички. Изваждат се от тавата и се слагат върху решетка да изцинат и след това сте готови. Just see those sleigh bells jingling, ring, ting-a-ting-a-ling. I'm on, it's lovely weather for a sleigh ride together with you.